hurdalıqır dersi birine. Sonu iyi geldice hurdalıqır dersi birine. Hayın kulun tasın himırcık kuynadım. Argınçılar ıkıt noyumaz taktık kuynadım. Hayın kulun turgan tuğa ırksın. Açtım murskid oya sürgün arayadım tok tok tulbur ilçiline. Aybgin qadığı tarxıt xarab olana. Aydı ortada sahit seni xamarına. Aydı ortada sahit seni xamarına. Oğru xaltırını maktan argdum. Qoytsınadım Oğru xaltırın salxın Oğun emirsin Mongolar. Монголия е държава в центъра на Централна Азия. През този горностепен възел са минавали най-древните и новите търговски, както и военни и караванни пътища между страните от изток. Тази експедиция допренесе много за нашите познания за Монголия и близките й територии. Целта на описвания поход не е само риболова, но и опознаването на рядко посещавани от туристите райони на Монголия, както и запознаването с исторически, етнографски, религиозни, култови обредни обичаи и особености на монголите. По този начин експедицията се получава универсална, достатъчно сложна в спортно отношение и много интересна за участниците, докоснали се до монголският начин на живот. Маршрутът е избран така, че за относително кратко време да пресече и посети практически всички ландшафтни зони на страната, любовайки се на грандиозните простори на монголските планини, украсени в нереално красиви цветове на Рьорих. Уморени от постоянният и кристално чист планински вятър на Северна Монголия, групата се наслаждава и на тишината на древната тайга, както на звездните планински нощи, така и на жаркото дихание на горещият въздух в безкрайните степи. Ще изминат десетки километри пеша и хиляди километри офроуд с джипове, наслаждавайки се на романа на кристално чистите планински реки, пълни с хищни риби.